respira. Ще бъде в размер на около 1 трилион евро. Автоматизираната система на геодезия и география към БАН е идентифицирала фотографията на остров Крит като такова край Смоля. Това е обяснил пред журналисти директор на института професор Никола Милошев. Системата автоматично е извела информацията на сайта на института и тя е попаднала в медиите на тази сутрин. Според директор на Националния институт по геофизика Земетресението в Крит не е било нарушено, около 5 по скалата на Рихтер, а ще има щети и се очаква.